Колкото и да се оплакваме, че културният ни живот е под всякаква критика, негодуваме, че младите не четат книги, роптаем, че слушат единствено чалга и страдаме, че няма стойностни съвременни филми, то в последно време изгря лъч надежда. Започнахме по-често да присъстваме на български филмови премиери, което може само да ни радва. Да, може да се каже, че има нова вълна и нови хора са се появили, които не са равнодушни към съдбата на продукта, който са създали. Тоест влагат огромен ресурс, усилие, лично отношение, за да пласират този продукт и той да стигне до повече хора. Това е голямата разлика. Защото се произвеждаха едни филми, които се виждат от 200 човека и всички са щастливи и казват, това е българския пазар. Не е това българския пазар. Последната година и половина, като започнем още от всъщност Дзифт, мисля, че беше първи филм, който разчупи леда. След това се появи Източни пиеси, след това Мисия Лондон, след това Света е голямо спасение дебне от всякъде, след това Стъпки в пясъка, Тилт, излизат още два хубави филма, Подслон, Кецове, Ловнет, така че според мен абсолютно има нещо, което така в последните години се промени много за добро. И докато режисьорите гледат оптимистично на възродилото се родно кино, то актьорите са на далеч по-различна вълна. Мисля, че има 1 милиметър напредък. Чак възходящо не мога да кажа, но има движи се, има движение. Както има възход, тази година се радваме, но след 2, защото в момента нищо не се прави като кино, тепърва ще усетим кризата. Но не сега, ами след 2 години. Защото ще излезат едни хубави филми и след това ще се спре. Това е истината. Мили хора. Как ще се тръгне нагоре, като няма продукция? Вие сега се радвате, след 2 години няма за какво да пишете, няма кой да ви покари на премиера, защото няма да има. Въпреки не до там положително настроените Филип Аврамов и Ованес Торосян, относно възраждането на родното кино, все пак в последните 5 години напредъкът е огромен. Най-новите 3 родни продукции наистина заслужават нашето и ваше внимание. Стъпките в пясъка на Ивайло Христов оставят трайни следи не само в кехлибарените дюни, но у всеки един човек, който го е гледал. Режисьорът взема една истинска история и я претворява толкова естествено и човешки, че доста хора си признават, че не могат да сдържат сълзите си. Ивайло Христов, който е и сценарист на продукцията, разкрива, че когато за първи път пуснал вече готовия филм на истинския Слави, чиято истинска история е претворена, той също се разплакал. Един човек в края на живота си се обърнал към Господ и му казал: Господи, защо в най-трудните ми моменти си ме оставил сам? Виж самотните ми стъпки по пясъка. Не е отговорил Господ. Това не са твоите стъпки. Това са моите стъпки. Защото в най-трудните ти моменти аз те носих на ръце. Естествено, не липсват и комични ситуации, благодарение на талантливите актьори Деян Донков, Карла Рахал, Асен Блатечки и Евгений Будинов. Най-вероятно и вие си мислите, че соцът като тема се е изтъркал и изчерпал, но след като гледате Тилт, ще си промените мнението. За мен това, което се случи в началото на 90-те години, беше много важно по какъв път ще тръгне България. И за мен беше много интересно да наблюдавам с младите хора, защото филма е всъщност за личните истории на млади хора. Някакси не, че не знаеха кое е добро и кое е лошо, но така се колебаеха и не знаеха по какъв път трябваше да тръгнат и обкръжаващата среда по някакъв начин ги подканаше да правят неща, които сега не биха правили. Може да признаем, че социализмът, колкото и да е плют, винаги е бил движеща сила, вдъхновила гениални песни, филми, постановки, както и млади актьори. В соца ми беше мило и драго. През създаването на някаква епоха се оказа нещо доста трудно. Бяхме много голям екип и мога да кажа, че имах един от най-прекрасните екипи като цяло, с които заснехме филма. И благодарение на това всичко мина без никакви проблеми, много леко. Точно в противоположната страна стои Ловнет, който няма как да бъде по-съвременен. В лентата се разиграват 7 паралелно разказани сюжета, вдъхновени от истински случаи. Както личи от самото заглавие, свързващото ги звено е интернет и социалната мрежа. Подозирам, че хора, които никога в живота си не са изпращали мейл, не са ползвали компютър, ще им бъде трудно да схванат
някои от спецификите на този вид общуване. Нали, говоря при положение, че нямаш никаква идея от компютър. Това, че е тотално съвременен филм, мисля, че е един от големите плюсове. Тоест, че не е обвързан с ретроспекции, с минало, преди 10 ноември и така. Това е филм, чието действие се развива в 2010. Една от изненадите във филма бе появата на топ модела Диляна Попова. Всичките й фенове тръпнат в очакване доколко успешно се е справила с новото предизвикателство да се снима в пълнометражен филм. Диляна Попова е едно от най-приятните открития в филма. Хората, които са гледали филма, реакциите, им едни от най-високите оценки получава именно тя. Легендарният вокалист на Юрая Хип, Джон Лоутън, и китаристът Мик Бокс също избират първата им филмова поява да бъде именно в Ловнет. Това са много отворени, освободени, по някакъв начин световни хора. Бяха изключително мили с сценичната си треска, с начинът, по който си заучават ролите, притесненията, които са споделяли и така нататък. Но като цяло купон, много приятно беше. Много приятно се работи с тях. Премиерата на филма, посветен на виртуалната любов, ще бъде на 1 април. Не може да подминем и един изключителен, но малко известен факт. От 98-те заглавия на Международния кинофестивал Next Reel International в Сингапур, знаменитият режисьор Оливер Стоун остава искрено впечатлен именно от родния филм «Игра на топчета». Rежисьорът Димитър Димитров, оператора Борис Славков и сценариста Майя Неделчева съвсем заслужено грабват 3-та награда – световно признание, както и чек за $5000. Няма как да не признаем, че въпреки огромната критика, която непрекъснато се излива върху българското кино, сюжетите и героите са толкова близо до нас, че ако не ни харесват, трябва сериозно да се замислим къде точно е проблемът. Фактът е, че след дългия застой, най-накрая се раждат филмови продукти на високо ниво, създадени от хора, които има какво да кажат и по-важното, знаят как да го изразят.